Първо искам да ви кажа, че с тази песен не се правя на някакъв. Не, нещата, за които ще говоря, са част от моето минало и съм ги преживял. Не ми се връща, не ми се връща, не ми се връща назад, не ми се връща, не ми се връща, не ми се връща, не ми се връща назад, не ми се връща. Колко неща се промениха, откакто бях дете. Истории развиваха се, какви ли не. Подкрепен от своите хора правих всякакви афери. Замесени бяхме всичките, кой скот намери, не треперихме. От куките нямахме страх, затова се целихме. Дори и близо до тях вземах да слушам рап. Какъв брат, започнах да изкарвам рими на бял свят от гекстера, постанах малък гекстър. Вземах си пистолет и like that. Живеех за момента, а ценностната ми система някак си я нямаше или градеше се. Не слушах като ми говорят по старите хора, за мен най-важното беше респект. Гонех, ако не бягах, не ме ни гонят. Затова и куките имаха моя портрет. На главна страница във вестника на статия пишеше тинейджери, брутално пребиха човек. Това бяхме ние, не за първи, втори, трети път се случваше невинни хора да го отнесат. До 30 въпета, някой с пистолети, един за друг умирахме и бяхме неразделни етикети. Не съществуваха за нас, проблемите решавахме задружно и от раз. Не ми се връща, не ми се връща, не ми се връща назад, не ми се връща, не ми се връща, не ми се връща, не ми се връща назад, не ми се връща. Събуждам се, паресна съм, не мога да повярвам, че стигнах до тук, почувствах се като буклук. Загазил бях здравата, дет се вика на ръба, по задънена улица с решетки на изхода. Извадих късмет, лежах малко време, разбрах, че това не е пътя, който трябва да се поеме. Заместих пистолета си с микрофона, тогава промениха се и доста от моите хора. Но пък други не успяваха, затъваха, не даваха дори от опитите ни за помощ, те се защитавах. Иците в града навлязоха по това време, за някои хора цял живот ще си останат бреме. Аз минах покрай тях, но не се спрях. Едно от малкото неща, които отрано осъзнах, започнах да работя, дистанцирах се. Негативизъм, щом имах пред микрофона, спирах се. Но Мери Джей остана мой приятел, и два страни от средата ви не бях мечтател. Реално гледах и реших само напред, но миналото дърпаше, оставяйки след мен следи, съдилища, полиции, като терористи ни набутаха в кили. За едно масенце, две, как пък не. Колко време ме държахте свързани ръце, че справедливост няма. Това го знам, но вярвам, че някой ден нещата ще се променят. Остава ми само единствено да се надявам, че утре край мен ще бъде по-добре.